Една семейна вечеря. Една бременна жена, която изчезва без следа. И една нощ, която разкрива сцена на ужас, каквато никой не е очаквал. Това, което полицията открива в тази къща, шокира дори опитните разследващи, а истината зад случая е още по-мрачна. Как е възможно едно семейство да бъде погълнато от такава жестока трагедия? Не пропускайте да останете до края на видеото, защото историята, която ще чуете, е наистина съкрушаваща. Ако харесваш такива реални криминални истории, абонирай се за канала още сега. Натисни камбанката, за да не изпускаш нито едно ново видео и сподели този клип с приятели. Всяка седмица тук качвам по 3 нови истории. А сега започваме с един от най-шокиращите семейни случаи, които ще чуеш. Беше приблизително 11 часа вечерта на 23 май 2024 година, когато полицията в град Роузмаунт, щата Минесота, Съединените щати, получи тревожно обаждане. От другата страна на линията, жена казвала на оператора, че вярва, че дъщеря й е била убита не от кого да е, а от собствения й син. Служителите се отправили към адреса, който жената посочила – блок 1700 на Синапат, в района на Пайлот Ноп Роуд и западна 170-та улица, на границата между Лейквил и Фармингтон. Вътре в къщата полицията открила голяма локва кръв, разлята из кухнята, както и няколко разпръснати предмета. Докато продължавали да оглеждат дома, служителите получили още едно обаждане, също толкова обезпокоително, колкото и първото. Местен жител твърдял, че на камерата на входната му врата се вижда мъж, който оставя нещо на прага му. Какво се беше случило между тези брат и сестра в тази мрачна сцена? Добър вечер и добре дошли в Нощен криминалист. Бетани Бат е родена на 11 септември 1993 година в Минеаполис, град в щата Минесота. Родителите й, Марк Едуард Бат и Джудиан Бат, били християни-баптисти и още от ранните й години и възпитавали силна вяра в Бог, в дом, където дисциплината и религията бележали ежедневието. Бетани и цялото й семейство посещавали първата баптистка църква в Роузмаунт, където тя практикувала различни спортове и се отличавала особено в баскетбола и волейбола. Още в детството си тя развила голяма страст към музиката, което я подтикнало да се научи да свири на флейта. Но най-голямата й мечта била да стане учителка. Затова дори като дете често се преструвала, че преподава на играчките си. Това още повече засилило нейния упорит характер и лекотата й при работа в екип. Въпреки че има източници, според които Бетани е имала и други братя или сестри, имената им не са разкрити, нито възрастта им. Известно е, че на 24 април 2001 година Марк и Джуди имали и друг син – Джак Джозеф Бат. В медиите не се споменава колко близки са били той и по-малкият му брат с Бетани, но родителите й казвали, че тя се е радвала да бъде любимото дете в семейството и я описвали като отговорна, всеотдайна млада жена, която винаги била готова да помогне. Възможно е именно заради този характер Бетани да започне да играе волейбол в клуб в Роузмаунт, а по-късно да се присъедини и към отбора на гимназията, която посещавала. Съучениците й често подчертавали нейния позитивизъм, защото тя винаги ги насърчавала да дават най-доброто от себе си, за да бъдат най-добри в спорта. След завършването на гимназията, Бетани се записала в колеж в Индиана, а по-късно продължила образованието си в Баптисткия университет Мараната в Уисконсин, където получила магистърска степен по преподаване. След завръщането си в Роузмаунт Бетани възобновила посещенията си в първата баптистка църква, но също така започнала и да преподава. Работила е и като счетоводител в Pioneer International Industries, а през 2020 година започнала да работи заедно с сестра си като счетоводителка и продавачка. Въпреки че била заета с многобройните си ангажименти, всички, които я познавали, подчертавали нейната доброта и състрадание, както и силната й връзка с религиозната и образователната общност. И тогава любовта почукала на вратата й. Докато играела волейбол в открита фитнес зала в Apple Valley, Бетани се запознала с Джош Израел, който скоро бил напълно пленен от нея и я поканил на среща. В началото Бетани се поколебала, но в крайна сметка решила да му даде шанс. Малко след като започнали да се виждат,
Двамата се влюбили и на 30 април 2021 година избягали в Ямайка, за да избягат от северноамериканската зима. На следващия месец те се оженили и тя приела фамилията на Джош, ставайки Бетани Израел. След това продължили да пътуват и да се наслаждават на хубавото време, посещавайки най-вече Мексико. През този период двойката се преместила в Блумингтън, Минесота, където продължили да играят волейбол, докато Бетани преподавала спорта. Освен това, двамата обичали игри с карти, настолни игри и танци. Въпреки че Бетани не се смятала за особено добра в танците, животът й като цяло изглеждал спокоен и щастлив. Но не всичко било съвършено. През 2022 година полицията в Роузмаунт получила обаждане, свързано с психичното здраве на Джак, по-малкия брат на Бетани. Не били предоставени публични подробности за случилото се тогава, нито дали младият мъж е бил прегледан от лекари или е получил последваща диагноза. Въпреки че Джак нямал криминално досие, няма и доказателства, че полицията е била викана за насилие между него и по-голямата му сестра. Ясно е обаче, че по това време ситуацията в семейството не е била напълно спокойна. През 2024 година Бетани била на 30 години и продължавала да преподава волейбол на малки деца, докато самата тя също продължавала да играе спорта с приятелите си и да помага на новодошлите в клуба да дадат най-доброто от себе си на терена. Близките й я описвали като човек, който въплъщавал любовта във всяко отношение и който никога не наранявал никого. Тя винаги се стремяла да помага на другите и се усмихвала на всеки, когото срещне. Бракът й също преминавал през щастлив период, защото тя очаквала раждането на първото си дете – Леви. Но един следобед всичко се променило. На 23 май 2024 година, приблизително около 6 часа вечерта, Бетани отишла на вечеря в къщата на брат си Джак, намираща се в Лейквил, Минесота. От този момент нататък тя престанала да отговаря на съобщенията и обажданията на останалата част от семейството си. Около 11 часа вечерта майка й решила да отиде с кола до къщата на Джак, за да види дали нещо не се е случило. Когато пристигнала, Джуди видяла най-малкия си син да бяга от къщата с пълна скорост. Жената влязла вътре, търсейки по-голямата си дъщеря, и се натъкнала на голямо количество кръв, но не успяла да открие Бетани никъде. Без да губи време, тя се обадила в полицията и съобщила за случилото се. Властите пристигнали на адреса около 10 минути по-късно и при влизането си в къщата на Джак открили значително количество кръв по пода на кухнята и по шкафовете. Но това не било всичко. Полицията продължила да претърсва къщата и открила окървавен трион, брадва и големи ножове. Малко по-късно се натъкнали и на няколко части от човешко тяло. По същото време, жител на Роузмаунт се обадил на 911, за да съобщи, че мъж е оставил нещо, което изглеждало като човешки останки, на стъпалата пред входа на къщата му. Откритието шокирало целия район. Стивън Бонд, един от съседите, казал пред медиите, че никога не е виждал толкова много патрулни коли събрани на едно място. Друг жител, Ричард Магнусън, изразил мнението, че Роузмаунт е спокойна общност и че това е първият път, когато там се случва нещо подобно. След това властите започнали издирване на Джак, който по всичко личало, че е единственият заподозрян за изчезването на Бетани. Няколко минути по-късно служителите на реда получили нов сигнал, който ги отвел до подозрително паркиран автомобил в блок 3700 на 148 улица. Колата била празна, но полицията знаела, че Джак не е могъл да се отдалечи много. Затова бил установен периметър и била поискана подкрепа от други патрули, за да бъде претърсен целият район. След кратко издирване, служителите открили Джак, скрит близо до навес в задния двор на къща в Роузмаунт. Младият мъж бил покрит с кръв и имал очевидна самонанесена рана от нож на врата. Въпреки това изглеждало, че разбира какво се случва около него. Дори успял да каже на агентите датата, часа и името на президента по онова време, когато бил попитан. Нещо, което оставило разследващите в недоумение. Около 10 минути след полунощ, Джак бил откаран в болница Регионс за лечение на нараняванията си.
С течение на времето, агентите открили още човешки останки в района, където Джак се бил скрил, и скоро научили, че точно както частите, намерени в къщата му и по стълбите на съседа, те също принадлежали на Бетани, Израел, потвърждавайки най-лошите опасения. Останките на жената били изпратени в службата на съдебния лекар в окръг Хенепин, където било установено, че Бетани е починала вследствие на крайно насилие и че тялото й е било разчленено след смъртта. Въпреки хладните оръжия, намерени в къщата, не било уточнено публично дали основната причина за смъртта й е била обезглавяване, множество прободни рани, травма от тъп предмет с брадва или комбинация от различни наранявания. Това, което специалистите потвърдили, било още по-шокиращо. Бетани била в между 17-та и 18-та седмица от бременността си и нероденото й дете също е загинало в резултат на нападението. Това разкритие дълбоко шокирало общността и всички, които следели случая. Полицията на Лейквил и Роузмаунт се присъединила към бюрото за задържане на престъпници в Минесота и шерифската служба на окръг Дакота, за да разследват убийство, което тогава изглеждало напълно необяснимо. И с течение на дните започнали да излизат още по-тревожни подробности. След като бил задържан, полицията претърсила къщата, в която Джак живеел, и открила няколко ръкописни тефтера в стаята му. В тях братът на жертвата бил записвал насилствени мисли и ясно се виждало силно негодование към собственото му семейство. Въпреки това, пълни дословни цитати не били разпространени в медиите, с изключение на онова, което най-силно се откроявало. На някои от страниците Джак говорил директно за Бетани и твърдял, че се е разгневил, когато научил, че е бременна, защото според него това означавало, че сестра му вече не е невинна. Макар и тъй семейството на жертвата и извършителя да били практикуващи баптисти, понятието невинност в този контекст вероятно носило силен морален и религиозен заряд. Според наличната информация, именно чрез собствената си религиозна призма, Джак тълкувал бременността на сестра си. Тези ръкописни дневници станали част от доказателствата по делото и според прокуратурата подсказвали, че Джак е планирал убийството на сестра си или поне е имал намерение да й навреди. На 28 май 2024 година Джак Джозеф Бат, тогава на 23 години, се явил в съда за първи път. Прокурорите го обвинили в 2 убийства от втора степен – за смъртта на Бетани и на нейното неродено дете. С други думи, те твърдели, че убийствата са били умишлени, но без доказана предварителна подготовка. Съдът определил гаранция от $1 милион при условия. Въпреки това, заради самонанесената травма, Джак не получил медицинско разрешение за незабавно предварително задържане и останал в болница. Междувременно семейството оплаквало загубата на Бетани. Семейство Бат и съпругът на жертвата създали кампания в GoFundMe, за да наберат средства за покриване на разходите по погребението и за справяне с емоционалното въздействие от трагедията. Макар че Джош Израел не направил много публични изявления, било ясно, че престъплението, което отнело живота на съпругата му и нероденото им дете, е сринало целия му свят. Родителите на Бетани също не били обвинени във връзка с престъплението след ареста на Джак. Те останали в тесен кръг и не правили обширни публични изявления. На 9 юни 2024 година в Лутеранската църква Преображение Господне, намираща се в Блумингтън, Минесота, било проведено възпоменание в чест на живота на Бетани. Пастор Елис Покел водил церемонията, а всички присъстващи си спомняли как Бетани е внасяла светлина в живота им, било то чрез преподаването си, приятелството си или любовта, която е носила. Междувременно, защитата започнала да изгражда теза, че обвиняемият страда от проблеми с психичното здраве, които личали и в собствените му дневници и писания. Но на този етап тези аргументи не постигнали особен успех. На 15 октомври 2024 година съдия от окръг Дакота постановил, че Джак е годен да бъде съден. Това обаче не означавало, че обвиняемият е психически здрав, а само, че разбира съдебния процес и е способен да сътрудничи на защитата си. След това решение, адвокатският екип на Джак заявил пред медиите, че по време на процеса ще използва защитна линия, основана на невменяемост или психическо увреждане. Причината била,
че съгласно закона на Минесота, едно лице не носи наказателна отговорност, ако психично заболяване му е попречило да разбере какво прави или да осъзнае, че действията му са погрешни по време на престъплението. На 9 януари 2025 година голямото жури на окръг Дакота се намесило в делото, тъй като прокуратурата смятала, че вече има достатъчно доказателства в подкрепа на твърдението, че Джак е извършил престъплението умишлено. Обвиненията срещу него били преквалифицирани в предумишлено убийство от първа степен. Едното за сестра му, а другото за нейното неродено дете. Въпреки че точната причина за това решение не била оповестена публично, най-вероятно, както прокуратурата, така и голямото жури взели предвид признаци на планиране, отразени в дневниците и писанията на Джак, както и нивото на насилие, използването на множество инструменти и времето между нападението, разчленяването и преместването на останките. С всичко това срещу него, обвиняемият в крайна сметка решил да се признае за виновен. На 21 януари 2026 година Джак Джозеф Бат се признал за виновен по обвиненията в предумишлено убийство от първа степен и разчленяване на сестра си, както и в предумишлено убийство от първа степен на нейното неродено дете. Съгласно това споразумение за признаване на вината, други обвинения, като първоначалните обвинения от втора степен, били оттеглени или включени в окончателното споразумение. Прокурорът на окръг Дакота, Кати Кейнан, заявила в свое изявление, че обвиненията по случая с Бетани Израел са дълбоко обезпокоителни и ужасяващи. Тя уверила, че службата й ще продължи да работи усилено, за да гарантира справедливост за жертвите и необходимата подкрепа за семейството. Ако съдът официално потвърди вината му, Джак е изправен пред задължителна доживотна присъда. Към датата на заснемане на това видео, той остава под стража в затвора на окръг Дакота и трябва да се яви отново в съда на 21 май 2026 година. Тогава държавата отново ще разгледа защитния аргумент, свързан с вменяемостта му и евентуално психично заболяване. Този случай обаче оставя много въпроси без отговор. След като не са публикувани пълни психологически оценки, които да покажат какво е било психичното състояние на Джак по време на престъплението, остава въпросът защо той е решил да отнеме живота на собствената си сестра и на нероденото й дете. Какво точно е имал предвид, когато е писал, че Бетани вече не е невинна? Съдът трябва да направи това, което е правилно, за да възтържествува справедливостта за жертвата и нейното семейство. Но също така трябва да бъдат разгледани и обстоятелствата, довели Джак до този момент, особено като се имат предвид самонанесените наранявания и полицейското обаждане, свързано с психичното му здраве, още през 2022 година. Единственото сигурно е, че семейство Бат е било потопено в ужасяваща трагедия. Те загубили дъщеря си, нероденото си внуче, а другото им дете вероятно ще прекара остатъка от живота си в затвора. Още веднъж, скъпа публика, благодаря ви, че бяхте с мен в това ново предаване. Благодаря ви, че останахте до края. Сбогувам се с вас с топла прегръдка и ако все още не сте се абонирали, сърдечно ви каня да го направите. Присъединете се и станете част от тази невероятна общност. До следващия път. Лека нощ!